Здравейте! Вие гледате Code Fashion TV с мен Мария Йоанна Минас. Намираме се в Институт Конфуций и днес ще се потопим в автентична китайска обстановка. Гледайте! При мен е Влад Гицлайка, представител на Маотай за България. Здравейте, как сте? Благодаря, чудесно! Разкажете ни повече за чистата напитка Маотай. Как се лансира на българския пазар? Маотай е една уникална напитка. 53 градусов огнен еликсир. Трябва да се познава технологията, за да може да разберете малко за напитката. Технологията, че се произвежда в продължение на повече от година. Трябва единствено производствения процес, като минава през 7 дестилации и 8 ферментационни процеса, многократни, множество на брой ръчни практики, и това е ежегодна работа в продължение на една година, докато се произведе окончателния микс от всичките дестилации, които вече се оставят за отлежаване от там нататък и трябва да отлежат минимум 3 години, за да може напитката да се нарича Маотай. Отлежават в глинени делви. Резултата е след целият този производствен процес е нещо уникално, което много хора, когато ни питат с какво може да го сравниме, ние не знаем какво да отговорим, защото няма подобна напитка, не може да се сравни. Бих казал, че най-близко първоначално по вкус наподобява българските най-хубави ароматни ракии. А какъв съвет бихте дали на хората, които не са я опитвали до момента? Да я консумират чиста или в коктейл? Първо, винаги препоръчаме на нашите фенове и клиенти, хора, които вече не са малко, които обожават Маотай, да опитват много внимателно напитката и никога, както китайците, на екс. Тази напитка е толкова скъпоценна, че трябва просто да се близва като нещо изключително ценно. Тя и като цена е доста ценна, така че не си струва да се похаби момента и да се оценяват вкусовете и ароматите. Маотай съдържа над 1200 доказани аромата. При всяко опитване ще откривате ново и ново и ново и ново и ново и ново и ново нещо. А какви активности да очакваме от вас за напред? Само да довърши, иска да препоръчам също последно да се консумира с храна, подобно на българската ракия, с салати, предястия, с китайски, азиатски храна, с суши, с морски деликатеси, с пикантни ястия. Това е най-подходящата напитка за подобни тип храна. За българските салати, примерно, трябва да пием българска ракия. Ако хапвате нещо китайско или японско или тайландско, съответно трябва да пиете най-добрата азиатска напитка. За предстоящи събития, тя края на годината наближава, заедно с всички празници. Щом има празници, ние сме винаги там и празнуваме, съответно с Маотай. Така че ще имаме много събития предпразнични и следпразнични, защото след нашите празници идва китайската нова година, която също се празнува, също с Маотай, и трябва да наблягаме на празненствата. Ние сме весела фирма, занимаваме се с празненства, тържества, само с хубави моменти. Много ви благодарим за този разговор и пожелаваме много успехи за напред. Много ви благодаря и аз. При мен е Мария Тарашманова, маркетинг менеджер на Маотай за България. Здравей, разкажи ни повече за събитието и с какво ще ни изненадате днес. Здравейте, това събитие за пръв път се провежда от Института Конфуций. Всъщност е много кратка представителна изложба на малка част от традициите в Китай, които имаме. Калиграфия, чайна церемония, танци, изкуства и също така технологии. Може да направите тест драйв с хавал. И не на последно място традиционните китайски напитки, сред които е и Маотай, като най-вълнуващото и впечатляващо байдзио. Може да опитате и китайска кухня, което е също поднесено по традиционен китайски вкус. Тъй като в България малко побългаряваме кухнята, така че ще бъде много интересно и интригуващо за всички посетители, убедена съм. Звучи страхотно, а какви коктейли сте ни приготвили?
Двата коктейла, които имаме днес, са традиционните с Маотай за България, с ласаби, зелен огън и с ананас, който също има добавен малко оржат. Много вълнуващи умами вкусове. Нямаме търпение да ги пробваме и ти благодарим за този разговор. И аз благодаря. Приятно изкарване и на вас. Благодарим.